Една вечер до такава степен озверя и започна да ме бие. Детето беше малко, обаче той ме спаси, той щеше да ме убие. Само чувах, защото аз изпаднах и в несвяст по едно време. Спри! Тя е моето съкровище. Чуваш ли? Спри! Не можа да го понесе, мама. Ще се събера. Казвам се Ваня Стефанова Димитрова от град Попово, на 55 години и съм старши учител по химия и опазване на околната среда. Професията учител е призвание. Трябва да обичаш учениците си, да бъдеш и приятел с тях, и да ги учиш, и да ги разбираш. Ако правиш нещо, което не ти доставя удоволствие, ти бавно умираш. А любовта към учениците много ми е помогнала в моя тежък живот досега и съм им много благодарна. Родена съм в град Търговище, втора дъщеря съм. Малко се натъжих, защото всички са починали, само аз съм останала. Съдбата ме срещна с ученическата ми любов. Тати, разбира се, веднага се съгласи да се омъжа за него, защото да съм му близо. Той е от Попово също. Лошото беше, че живеехме в една къща заедно с неговите родители. Живеене в една къща с много поколения, това обикновено значи предизвикателство. В Кипър не се случва толкова често. По принцип, като се ожени една двойка, веднага трябва да намери дом. Не може да живееш с родители вече. Вие искате да имате дете, Да. само че нещата не стават. Колко дълго продължи това? Тази мъка продължи 10 години. Как реагираха хората около теб, родителите ти, неговите родители? Какво се случваше? Неговите изключително много грубо, лошо ми го натякваха. Какво ли не чух? Имала съм много сигурно мъже, имала съм много извънбрачни връзки, имала съм много аборти. Аз такова никога не съм забременявала, за да имам аборт. Много ходения по мъките, пластика на тръба, инвитро процедура. Много е трудно да осъзнаеш, че никога, абсолютно никога няма да расте в теб живот, няма да станеш майка. Ние жените сме родени за това, но в този живот не ми се случи, може би в някой друг. Впоследствие разбрахме, че всъщност причината не е в мен. Както една доцентка от Варна преди това, иначе в София беше инвитрото, ми каза: ти си учителка, оценяваш по шестобалната система. Спермограмата на съпруга ти е за 2+. Добре помисли, искаш ли да имаш деца и какво трябва да направиш. Докато в един момент не решиха другите, не аз, да осиновим дете. Единственото важно, което беше за мен, е да бъде здраво детето. Нямах никакви претенции за пол, въпреки че отново ме задължиха да бъде момче, защото в този велик дом нямало място за с извинение пикли. Отидохме много тежко. Все едно на оглед. Доведоха детето и ние бяхме много хора. Това дете не смъкна поглед от мен. Гледаше само и единствено мен. В момента, в който аз го гушнах, разбрах, че това е моя син и че много го обичам. Всичко беше добре първите месеци, докато малко преди една годинка казаха ми, че е съвършено здраво детето, но се отключи първото заболяване – астма. И започнаха пристъпи, започнаха боледувания.
малко по-късно се отключи и епилепсия. Тогава имам чувството, че вече се сринах. Не знаех по едно време ден ли е, нощ ли е, къде се намирам. Бях много паникьосана. Все пак това е първо и 10 години чакано дете. Той наистина порасна по болници. Като се редувахме то аз, то майка ми, лека и пръс, в болниците, защото тя искаше от време на време да се почина. Умирах и се раждах непрекъснато. Не можа да го понесе мама. Ще се събера. Мисля, че аз и Влади бяхме причината толкова рано да се отиде. Не можа да го преживее тая мъка. А и много обичаше Влади. Казваше ми, теб те обичам толкова, колкото Влади. Когато и тя се отиде, всичко за мен рухна. Остана само той. Оказа се, че моят бившият съпруг просто искал да задържи мен, не че толкова искал дете. Нещата много се влошиха. Той вечно беше заед и работеше. Шофьор, почти не се прибираше. Да станел богат. Оказа се, че не стана богат, аз затънах до тук с заеми. След което влезе в затвора в Германия за 2 години, защото са го хванали с непозволени вещества. И това направих, изчаках го да излезе от затвора. Пак не е трябвало да го правя, пак излишна доброта. Защото след като излезе от затвора, започнаха други проблеми, жени, насилие. Един ден той просто без никаква причина ме преби. Една вечер, без никаква причина, до такава степен озверя, започна да ме бие. Да ме рита, да ме блъска. Голям побой. Детето беше малко, обаче той ме спаси, той щеше да ме убие. С едната ръчичка ми хваща, да ме изправи, с другата се мъчи да го отдалечи от мен. И само чувах, защото аз изпаднах и в несвяст по едно време. Спри, тя е моето съкровище. Чуваш ли? Спри, тя е моето съкровище. Бившата ми свекърва гледаше, а бившия ми свекър почна да бие детето, защо посягал на баща си. Ние за това ли сме го били вземали? И добре, че дойде полиция, да се спасихме. Няма къде да отида. Заключихме се. Влади каза, мамо, ще спим заключени. И за съжаление, в този най-тежък момент мама вече беше починала. Аз просто вечерта нямах къде да отида. На другия ден станахме, хванахме се за ръчичка, напуснахме тази къща и никога повече не се върнах там. Никога повече. Значи нямахме финансови възможности с детето, но пък, да ви кажа честно, бяхме за първи път щастливи. Идва и хубавата част. Да. Явно е колелото на живота се върти хубаво-лошо. Няма само хубаво, няма само лошо. Моето лошо беше много дълго. Но си заслужаваше чакането. Някой учител? Колегата, да. Колегата по физическо възпитание и спорт, който от 8 години е бил преди това сам. Тази много закъсняла любов се превърна в такова щастие, което аз не съм изобщо мислила, че съществува. Толкова много го обичам. Сега, ако някой ми каже, стрелям, ти или той, веднага заставам. Ваня е стерпяла много в миналото, но това сякаш не е наранило душата й. Тя е чиста, направо като дете. Какво искаш да направят хората за теб?
Ако трябва да бъда откровенна, най-големият ми проблем е, че искам уверено да се усмихвам и уверено да говоря пред моите ученици, уверено да си обяснявам химията, защото благодарение на всичко преживяно, много зле ми се отразиха антибиотици, какво ли не и на зъбите. Лицето... Значи аз не искам, много дами съм гледала вашето прекрасно предаване, казват, искам 10-15 години по-млада. Не искам. Аз просто искам малко по-свеж вид. Тая година съм абитюрентка. 24 май ми е бала, да. С децата. До тогава трябва да те нагласи. До тогава трябва, защото трябва да отида на бал. Както виждам, това, което трябва да започваме с моите по-меки процедури сега, е да си оправим тези бречки, но гледам, че има някакви мазни образования на самата кожа. Тези се маха с лазер. На долната част трябва да видим малко да правим някакви процедури. С машини леко да стякаме кожата, нали, да лефтираме кожата, за да махнем sad face, който, как е на български? Тъжно лице. Тъжно лице. Това означава тъжно лице и това тук. И очите, които малко гледам надолу. Но това там на очите... Доктора ще каже. Да, там отиваме сега. Вече мой ред, да. В миналото бях много красива жена. Но всичките тези проблеми, които съдбата ми поднесе, оказаха своето влияние. След корна блефаропластика трябва да обсъдим за други манипулации. Има много на ум сега. Може би брау лифт, може би долна блефаропластика, може би лип лифт. Такива неща ще ги обсъдим после. Страшно. Ама резултатът ще бъде много хубав. Това. Не мога да повярвам, че ми се случва това нещо. Значи няма да оплаша учениците много, а напротив ще ми се зарадват, че съм по-хубава. Наистина ще се радваме накрая да се усмихнеш широко, да си щастлива от усмивката. Даже не мога да повярвам. И че да отвори много нови врати, едно ново начало в живота ти. Дано. Случи ми се нещо невероятно, разтърсващо. Няма такава емоция. Страхотно беше, искам пак! До такава степен озверя и започна да ме бие. Детето беше малко, обаче той ме спаси, той щеше да ме убие. Не можа да го понесе мама. Ще се събера. Влизам в това приключение с изключително голямо желание. Абсолютно съм готова за всичко. Желанието ми е огромно. Готова ли си? За чудеса. Така да се казва. Какво ще правим днес? Ще започваме с така наречен микроиглена терапия с радиочастотна енергия. И ще пробваме, ако може да се успеем, да махнем тази излишна кожа с машината, за да нямаме... Благодаря ви много. Да. Ако успеем, ако не, доктор Джак ще взема, нали, решението след това. Благодаря ви много. Добре. А кога си на работа? След 2 дни. Супер, защо ще правим една микроиглена мезотерапия. Леко ще си червена, може би за 2 дни, но след това, нали, на работа никой няма да разбере, че си направена. Благодаря. Окей, добре, добре. Освен това, поради че ще си и с крем и готова и няма да ти боли нищо, ще махнем и тези с лазер, тези мазни образования по челото. Да, те са много дразнещи, благодаря за което. И сигурно си пробвала да ги махнеш сама и не става, нали? Не. А как си, Ваня? Много добре. Нали нямам болка сега? Не. А си направила никога такъв тип мезотерапия или някаква друга? За съжаление, никога нито съм имала време, нито възможности. Нищо? Нищо. А някакъв почистване на лице поне? Не. При козметиците? Не. О,
но в момента се чувствам като принцеса. Нали? Видя, нали, червенината по лицето? Да, но вие казахте, че ще намалее до... До 1 час ще наполовин Ясно. и до 2 дни ще чесне. Значи няма да оплаша учениците много, а Да. напротив ще ми се зарадват, че съм по-хубава. Точно така и никой няма да разбере, че си направила нищо. Благодаря! Основната причина да се запиша, да се кандидатирам за това предаване сте вие. Толкова много ви харесах, когато гледах предаванията и изобщо не искам да изглеждам по-млада с 10 или 20 години. Просто искам да имам самочувствие и вие сте човек, който може да ми го остави. Наистина ще се радваме накрая да се усмихнеш широко, да си щастлива от усмивката. Даже не мога да повярвам. И тя да отвори много нови врати, едно ново начало в живота ти. Дано. Какво най-вече те притеснява в усмивката? Разстоянието между двата зъба? Не само това. Цветът, той също е винаги бил... значи едно кафе не смея да изпия и като изпия едно кафе, вече цял ден зъбите са. Иначе ги мия, хигиенни грижи полагам, но не. Другото, което ме притеснява е, че имам липсващи зъби и все гледам да не се усмихвам в ляво. Но като цяло много ми е грозна усмивката. Ами сега да я прегледаме. Благодаря. Да видим какво се случва и зад усмивката вътре. Ужасно е зле. Отдавна си загубила зъбите. Да. Ще направим една панорамна снимка като начало, да огледаме. Ваня, това си ти. Горната челюст, липсват доста зъби и нямаш никакъв дъвкателен център. Да. Една от неприятните новини е, че костта е доста стопена, но пък ще видим как можем да се погрижим и какво може да се направи, защото тази кост трябва да бъде увеличена като обем, за да можем да мислим за възстановяване тук. Във всички случаи ще се погрижим за естетиката, т.е. да имаш наистина хубава, щастлива, уверена усмивка. Ама искам да са много бели. Много бели! Започваме, готова съм на всичко. Днес започва вашата грижа за Ваня. Вие вече имахте възможност да се срещнете с нея. Първата среща бе много вълнуваща, защото когато спомена, че е учител по химия, много така ни трогна, защото самите ние, за да бъдем зъболекари, първата страст е била точно към химията и биологията. Химията сте учили много. Много и много мила жена. Когато тя дойде при нас, каза, че най-голямата болка са и зъбите. Защо е така и какво се е случило, че се е превърнало в такова голямо страдание? Тя е загубила в горната си челюст 3 зъба, но проблема при нея е, че много ниско разположен синус. Обикаляла е къде ли не, много хора са й отказали за това, че не могат да направят и тъй като тя учителка не може да си позволи да носи подвижни зъби. А синусите това са като турбички, едни тук, където са под скулите, отдолу. Така. Това са синусите, които са максиларните, корните на зъбите се подпират в тези синуси, но по някой път, когато зъбите са загубени много отдавна, тази кост се стопява и всъщност ние не можем да сложим импланти, ако не подготвим мястото. Проблема се решава по 2 начина. Или се работи с класическия начин на повдигане на синус. Тогава ние отваряме синуса, поставяме кост и пациентите много се страхуват от този метод, макар че той въобще не е проблемен. И втория много лекия вариант за поставяне на импланти е така наречения интралифт. Не отваряме синуса, правим имплантната ложа, поставяме изкуствената кост и навиваме имплант. И така, избутвате го нагоре ли някак? Така, да. Ето тук съм донесъл как изглежда един нормален синус, който нищо не е правено в него, и един синус с така наречения интерлифт, това, което ние ще направим при Ваня. Да, и отделно доста зъби са лекувани, но имат вече проблеми. Имат грануломи, изменения, които реално консервативно, т.е. чрез лечебен метод, през короновите канали, ще се опита доктор Генчева да излекува. Аз съм донесла един макет. Ето тук, това е здравия зъб. Тук се разполага нерва. И когато започне развитието на кариес, ето това черничкото, маничкото, виждате, то достига до пулпата, стига вече до самия нерв и когато излезе извън апекса на зъба, се получава гранулома, който може да прерасне в киста. При нея ще направим едно цялостно преобразяване. Тя ще излезе с сияйна усмивка от фасети, от цирконеви конструкции и в горна и в долна челюст, така че да направим за нея наистина най-доброто решение.
за да може да се усмихне. Аз си я представям тогава, когато приключим и отида в училище, каква ще бъде реакция на нейните ученици. И тя наистина е страхотен човек и си я представям точно тогава. Днес ми предстои операция. Изобщо не се притеснявам от болка, от игли. Планирали сме 2 операции наведнъж. Много често вземаме решение да правим блефаро или блифт на един ден. Иначе трябва една операция, възстановяване, антибиотици. Си добре и пак втора операция, възстановяване, антибиотици. Личи си учителската дисциплина на Ваня. Не е требна направо. Само се притеснява как ще ходи на работа, как ще я видят учениците. Дали учениците ще ми се смеят. Нищо друго не ме притеснява, освен външния вид след операцията. Изпълнихме плана за днес. Сега малко почивка за Ваня и продължаваме нататък. Тук с Топчо си скучаем. Още не съм много хубава, но ще стана. Гледам, че са минали вече 2 операции. Да. Още с конци. Да. Но ще ги махнем днеска. Супер. Да. А как се чувстваш? Как беше тази седмица? Сега се чувствам перфектно. Добре. Обаче през седмицата така доста се подух, посинях, малко се оплаших и малко оплаших моите мъже и те много ме глезиха. Така ли? Това беше добре. Днеска ще правим мезотерапия, за да хидратираме кожата. Поради операциите и хематоми, които са получили след това, е много нужно да си направили хидратация на кожата. А как ще стане това? Инжекционно. Супер! Супер! Щом няма скалпел, всичко може. Добре. Ваня, ти си герой. Минаваш през всичките тези процедури и нищо не казваш. Тобала ще е най-красива учителка. Обещавам, че нейните ученици много ще се гордеят с нея. Ние днес ще трябва да поработим с вас малко по някои зъби, които са лекувани преди. Да. Толкова време тези зъби ме мъчат, че наистина да започваме. Когато не са добре обработени кореновите канали, има една остатъчна инфекция, която може да доведе до възпаление в коста под корена, да се развие киста и гранулом, което да доведе до загуба на тези зъби. Благодарение на микроскопа и на набора от инструменти, с които разполагам, ще се наложи да разпълня канала, да стигна до края на кореновия канал и съответно да го обработя и запълня отново. Днес ще ми се сбъдне една голяма мечта да летя с самолет. Двуместен. И казвам се Момчил Риладжиев, бивш военен пилот. Сега съм пилот-любител. Занимавам се предимно с моторно, безмоторно летене, а също и с балонен спорт. Много се вълнувам. Аз си пожелах полет с двуместен самолет. Ама сега малко ме е страх. Нали всичко ще е наред? Нормално е да се страхувате и вълнувате от непознатото, но за мен е доста добре познато и ще се опитам да ви предпазя от страховете. Благодарение на предаването една почти 60 годишна жена се включва в едно екстремно преживяване. А няма да има лупинги, рязки завъртания, защото съм на 55 плюс и нали, адреналина по-в... Няма да има такива неща, защото за жалост този самолет не е пригоден за тия неща. Ще се научим да ролираме, да излитаме, да набираме височина, да летим хоризонтално, да правим виражи, хоризонтални завои на 360 градуса, след това заход и кацане. Ама не е много страшни, не е много резки. Да, без голям наклон, до 30 градуса няма да се наклоняме повече, за да не паднем от кабината, нали? Шегувайки се казва. Може ли да падна? Не може, защото ще бъдеш вързана. Добре. Пък и претоварването ще те държи. Обичам ви, стискайте ми палци. Напоследък излизам от зоната си на комфорт. Аз съм един обикновен учител. От работа в къщи. От работа в къщи. А сега ми се случват такива невероятни неща, че просто не мога да повярвам. Няма да се вземам с Богом с екипа, нали?
Не сега. Ами, аз много се радвам, предстои ми едно невероятно изживяване, една емоция невероятна, която ще се помни цял живот. Въпреки, че ме е страх и се вълнувам, но много съм щастлива. Моето невероятно преживяване започва. Така ме завладя емоцията, че само се радвам на красотите, които виждам, че въобще забравих за страхът. Ваня е добър пасажир, който заема малко място, тежи малко, не мърда много. Случи ми се нещо невероятно, разтърсващо. Няма такава емоция. Значи на стотици метри над земята всичко е толкова красиво. Аз се почувствах като една прашинка, дошла за малко на тази планета. Проблемите ми изглеждаха абсолютно незначителни, които съм ги имала. А пък този спомен ще ме топли докато съм жива. Страхотно беше, искам пак! Благодаря. Аз ти благодаря Целувам ви за ръка. полета. Благодаря. Муа. Малко ме е страх. От какво те е страх? Ами защото гледката май... Гледката е обичайна. При нас това е ежедневие, обаче ние ще направим така, че тук в този участък да сложим поне 2 импланта, с които ти ще можеш да се храниш след това. А тази кост дали ще бъде достатъчна или ще трябва нещо да правите страшно? Затова си при нас. Защото коста, дали е достатъчно или не, ние така ще направим, че на този участък да поставим импланти. Правим един отвор, поставяме малко кост, слагаме импланта и всичко окей. А някъде четох, че след това щяло много да боли и много да се надуя и да посинея и да е страшно. Да, има такива места, където се чете, но със сигурност при теб това няма да се случи. Много ви благодаря. Отдъхна. Сповядай, това е твоето място. Благодаря. Много удобно тук, бъди спокойна. След малко ще започнем самата операция. Малко загубих ума и дума, но съм сигурна, че всичко ще приключи. Окей. Аз съм абсолютно убеден. Как сме? Добре. Спиме ли, не спиме ли, не знам. Май повече спим. Май повече спиме и говорим. Какво се случва? Къде Ванка? Всичко е точно. Ами опойката беше това, сега ние започваме нашата работа. Ти ще си почиваш, на теб ще бъде хубаво, ние ще си свършим нашите задачки. Ако трябва, ми се карайте, бийте ми шамари. Охо! Аз съм учителка, заслужавам. Така ли? Да. Защо? Ами защото съм много лоша, искам моите ученици да знаят перфектно химия. Страхотно, моята класна беше химичка, я отворете да видим. И сега на лошата госпожа ще има хубави зъби. Да. Това, което даже в приказките не съм сънувала. Сега ще поставим коса, за да повдигнем самата лигавица на синуса, след което слагаме имплантите и сме готови. Ванче, как е? Ще си ходим. Това беше. Аз не мога да повярвам. Такова нещо сложно. Не си първата, която не може да повярва, но сигурно си имаш 2 импланта в устата. Вие сте виртуоз, вие сте бог. Целувам ви ръка. Толкова дълго го чакам този миг, че ме е страх. Айде да погледнем. Дис,
Отново се родих. Че хубаво. Мил спомен от нас. Наистина много благодаря, защото това е безценно. Дайте да гушна. Оказа се, че моят бившият съпруг просто искал да задържи мен, не че толкова искал дете. След което влезе в затвора в Германия. След като излезе от затвора, започнаха други проблеми, жени, насилие. Един ден просто без никаква причина ме преби. Днес е дългоочаквания момент за Ваня и за всички нас, защото днес ще поставим зъбите й. Цяла нощ не съм спала от вълнение. Мисля си, че до последно си мислех, че това няма да ми се случи. Твърде хубаво е, за да е вярно, даже още не вярвам. Това са фасетите, които ще поставим. Господи. С фасетите се постига възможно най-висока естетика, защото те пропускат светлината, както естествените зъбчета. Виждаш ли? Имат прозрачност, имат ефирност. Започваме да поставяме. Да. Дойде момента. Чакаме го с нетърпение всички. Най-много аз. Толкова дълго го чакам този миг, че ме е страх. Айде да погледнем. Перфектни са. Да. По-добро от това не може да бъде. Харесва ли ти? Много. Доброто, което правите на хората, да стават по-щастливи, по-красиви. Ще ви се вършата сигурна за... Имам един малък жест към вас от мен. Ето това е сътворено лично от мен. Влади от Ники е за вас. Личен лекар и професионалист, невероятен и прекрасен човек. Благодаря ви. Аз ти благодаря много. Казват, че щастливите хора се усмихват постоянно или по-често. Аз вече ще бъда непрекъснато усмихната благодарение на вас и обещавам, че ще бъда щастлива днес. Отново се родих. Че хубаво. Сигурни сме, че от тук нататък Ваня спокойно ще води своите уроци по химия. Поне 6-7 ученици ще кандидатстват тази година стоматология, фармация и медицина. Нарисуваха тази усмивка за вас и написаха нещо много специално, което държа да прочета. На хора като вас дължим усмивките си. Вие ни вдъхновявате да поемем по пътя към професионалните върхове. Благодарим. Мил спомен от нас. Наистина много благодаря, защото това е безценно. Дайте да гушна. Днес в огледалото виждам една жена, която никога не съм виждала. Знам, че Ваня никога не е изглеждала така. Аз буквално не мога да се позная. Толкова съм различна, толкова съм красива. Ванче, страхотна мацка си. Отдавна не бях чувала това и наистина го чувствам. Така е. Аби да не ме уволнят от работа, като ме видят така. Турбичките, които имах на клепачите, падаха надолу и сега съм много благодарна, че ги няма. Изобщо преобразихте ме. Ето това е моето ново аз. Виждам радостта в очите й. Хора, вижте ми усмивката. Искам да ми я снимате отблизо. Вече не се срамувам. Вече ще я показвам непрекъснато. От време на време, особено вляво, си слагам ръчичката по инерция. Възхищаваме се на Ваня. Толкова е позитивна, толкова е добра, сърдечна, а имала много тежка съдба. Готова съм да изпратя своя любим 12-ти В клас съвсем скоро. И се надявам в понеделник да ме познаят
и да ме пуснат в училището. Много отдавна не се бях чувствала толкова жива, толкова емоции, толкова незабравими преживявания. Вие ме накарахте да изляза от зоната си на комфорт и още повече да заобичам живота. Не искам това да свършва. Много ще ми липсва. Никога не е късно за промяна. Никога не е късно да се почувстваме по-добре в собствената си кожа. Жената разцъфтявала на определена възраст. Нищо подобно. Жената разцъфтява с определен мъж и най-вече след предаването моето ново аз.